Зад мен не стои абсолютно никакъв кръг. Запомнете и го отразете по този начин. Стига с кръгове, с квадратчета, с триъгълници. Не, не седи абсолютно никакъв кръг зад мен. Зад мен и с мен, част от екипа, останалите хора, които ще се присъединят, но това ще го разберете по-нататъка или на Конгреса живот и здраве, когато представям новия изпълком. Това, за което аз говоря, е един мащабен, изключително сериозен и професионален проект. Професионален проект. Това ще е проект, съставен от три части. Стратегия, краткосрочна, за 3 години, средносрочна, за 7 години, дългосрочна, за 10 години. Ще отворя една скоба. При доста време беше. От вас има хора, които си спомнят. Когато в Америка, имам предвид Съединените американски щати, се сетиха, че трябва да развиват футбол, европейския футбол, не американския футбол. И тогава наблюдах интервюта, интересува се как ще стане, как ще стартира. Тогава играх в Испания. И се очудих, когато казаха, започваме с 10 годишна стратегия. Да, може би през моята призма, играйки в България, в Испания, 10 години ми се виждаше много, но за Америка не. Просто им липсваше това звено от американския спорт. Имат си атлетика, имат си хокей, имат си баскетбол, имат си американски футбол, имат си плуване, липсваше им футбол. Вече го имат. 10 годишна стратегия. Чувам, че се тиражира, че в момента актуалните, настоящите ръководители подготвят стратегия за 4 години. Кое ни е наред? За къде ще стигнат тези 4 години? До никъде. Те изминаха 12 години, плюс 2, 14. И се хвалиме с една база. Ако трябва да чакаме още 14 години, за още една база, трябва да сгъваме цирка и да се тръгваме, знаете. Това е самата истина. Това е реалността.